Държавата казва не на агресията сред деца със съвместни обучения в училищата на МВР и МОН. От двете ведомства работят по проекти, които да влязат в сила още от септември, а целта – справяне с насилието, както между невръстните, така и върху самите тях от страна на възрастните. Ние сме поели отговорността да направим необходимото от следващата учебна година да имаме много повече дейности, които са насочени именно към намаляване на агресията. В това отношение, най-вече в часовете по свободно избираема подготовка, където планираме да направим съвместни обучения заедно с колегите от МВР. Има проекти, каквито, например, Детска полицейска академия, проект, който е свързан с това децата да научават малко повече информация за престъпленията, за това какво се случва, как могат да се предпазят от това да не бъдат те самите жертва на престъпления, какво се случва, когато човек има противоправно деяние и така нататък. От следващата година ще бъде увеличен и броят на психолозите в училищата, допълни още просветният заместник министър. Част от мерките срещу агресията между деца вече са на лице, като разлепени плакати и горещ телефон за сигнали за насилие над непълнолетни и малолетни. Друг проблем пред образователното ведомство е и раното отпадане на деца от училище. Само за изминалата учебна година те са 21 000. Ето защо още следващата седмица правителството ще излезе със спешни мерки за предотвратяване на преждевременното отпадане на учениците. Проблема наистина е голям и точно заради това следващата седмица предстои Министерски съвет да приеме един документ, който е механизъм за координация между институциите, най-вече между образователната, социалната и между структурите на МВР. Разбира се, в него ще бъдат включени и структурите на Здравното министерство, на Държавната агенция за закрила на детето, там където това е необходимо, но най-общо идеята е на по-места във всяка една община да има такива екипи, които да работят ударно, както при старта на учебната година сега, за да могат да обхванат максимално деца, които да бъдат записани в съответните възрастови групи на училище, така и в края на първия срок, когато да се направи преглед на децата, които са продължили да бъдат в училище и съответно да се идентифицират причините, поради които са отпаднали. Така, по думи на Сачева, ще бъде решен и проблемът с липсата на координация и комуникация между ведомствата и институциите. Предвижда се и засилване на санкциите за родители, които не пускат децата си на училище или допускат те да сключват ранни бракове на крехка възраст.